Така, тук седите слушат натам, обаче какво? Тук има нещо. Седите водят натам, обаче тук нещо намирам. Тук някакви къвища. Какво става тук, бе? What? Какво става тук? Някаква книга. Пак книга. Ти, който четеш това, знаеш ли? Лаборатория. И къде трябва да имаме тази лаборатория? Координат ти не е оставил. Водят тези къща до некъде, но накъде? Трябва да четеш. Ще поседна тук и ще помисля. Така, разглежда книгата, обаче той ми каза седите. Но явно тези седи водят те натам. Натам има нещо, където тези седи водят и нека да видя. Какво ще му веде към тези седи? Накъде и трябва да поводя? Май ще се загубах. Тук има някакъв чест. Книга. С някакви неща. Здравей. Който искаш да ме намериш, трябва да отидеш на космоса. Оставил съм ти части. Каква? Какви си тия работи тука, бе? Трябва да отидем в космоса. Оставяме костюми и гориво. Сега как да отида до космоса? Явно с тези неща. Трябва да отида до космоса. И как по-точно трябва да облекла тези облекла? И кое му ти каже? Явно ще са тези горила за смисъл. Явно това ще са. То какво означава това? Никой не може да ти обясни. Обаче ще отида натам да го видя това нещо. Така, мисля, че там перфектно място да отида натам, да видя какво толкова има на той се намирал там явно на луната, но да облека полукостюма. И да сложа този кораб. Ще го сложа някъде по-натам. Тази тъпа вода. Ще го сложа някъде ето тук. Така, нека да го сложа да видя какво прави този кораб. Този кораб малко по-друг изглежда, но явно трябва да му сложа гориво. Трябва да му сложа от нормално гориво. Сложил съм. И нека да влезна. Как мога да влезна в това нещо, бе, човек? Как мога да влезна, бе? И явно ще летиме, но какво ще ме назове натам, след като ще ходя да лета в космоса? Какво ще ме очаква в космоса с това нещо? Дали ще намеря какво се е случило след историята с Гомордор или нещо друго ще му зове? Светът. Напускам тази земя и отивам да търся това, което ми трябва. Да умея това, което ми трябва, ще го открия. Тръгваме!